Приключим наистина до тук с тези теми, защото имаме добри материали, уловени от вашите мобилни телефони и таблети. На Фейсбук страницата на Радио Нова Нюс, това е първия сигнал, който ще ви покажем, е качено видеото на Любослав Ковачки. Бурно веселие след отварянето на пътя. Пастух Невестино явно е бил затворен заради видимо снежната обстановка и сега след това последвало веселие по повод отварянето на пътя. Отпразнували се както подобава проходимостта на пътя. Малко атмосфера. Материали. Цветина ни изпраща видеото, което следва да видите. Видеото е снимано в 12 часа и 36 минути на 17 януари, т.е. вчера. Адресът на старчески дом, булевард Цар Борис III, номер 202. Единственият път е уличката перпендикулярна на Борис. Поне никога не минава снегобрин, не се чисти. Всяка зима линейките засядат. Днес не можахме да им доставят храна на хората и човекът ти е носил на ръце. За достъп на линейка не можеше да става и дума. Със съседите изчистихме предходната порта, но улицата продължава да е трудно проходима, особено когато замръзне. Знае пътя, вик. Вчера на обяд е заснето това видео. Няма достъп до старчески дом. Факт, минусови температури. Тази сутрин, като идвах насам, температурата беше минус 6 градуса и сериозният снеговалеж в София. А студа всъщност предстои, големия студ предстои в сряда особено. Ще върна улиците в заледени буцинет. Така че проблемите може би те първо предстоят с проходимостта. Снимки от Русе имаме почистените улици. В Русе в кавички е сложен, а показваме ги, въпреки че честно казано не мога да се възмутя от всяка една снимка с много сняг. Не спираше да вали хора. Така е било и в Русе. Да. Още? Магистрала Тракия в неделя. Една снимка има в 9 сутринта. Не ми изглежда. Така е изглеждало. Това ли е магистрала Тракия? Да. Да, точно така. Прохода Хаимбоас, видеоматериал, отново заснет вчера. Купете си винетки, призовава Владимир, който изпратил видеото. Заснето на 17-ти, т.е. с нощи в 19 часа 11 минути, ако искате да го видим, защото е сравнително актуално. И веднага след това към най-актуалната информация за прогнозата за времето. Готовност, ако има. Хаимбоас. Хаимбоас. Да. Имаме проблем с големите стировете, както виждам особено. Един да закъса и блокира пътя. А и е трудно да се почисти, когато има тир на пътя. Гери Малкоданска, прогнозата за времето.